Кой е най-големият ти страх? Смъртта. А ти си се срещала всъщност с нея. И дори за малко съм била над себе си. И е лекота, и е хубаво, и въпреки това. Всъщност не е страха от смъртта. То е от неизвестното по-скоро. А от това, че няма да бъда с близките си тук. В смисъл, защото от всичко, което съм чела и така, което може би вътрешно си обясняваме, че съм тук и сега с тези хора, но нямаш гаранция, че ще ги видиш там. Аз съм много превързана. Аз пък ще ти кажа, че има гаранция, защото хората, душите всъщност си върват през животите заедно. В различни конфигурации. Може ангел в другия живот, той да ти е примерно съпруга, ти да си му съпруг. Аз мисля, че това не е единствено живот, но да видим. Да, и аз така мисля. Така, важно ли за теб първото впечатление? О, категорично. Първото впечатление, първата целувка, първия секс, за мен това са абсолютно важни неща. Вярваш ли в конспиративни теории в НЛО? Много. И съм сигурна, че има НЛО. Аз също. Наскоро, за четвърти път си гледах досиетата. Хикс, периодично така обичам. Така, какво е луксът според теб? Луксът е състояние на духа. В никакъв случай за мен лукса не е материалното. Аз обичам да си се чувствам луксозничко, когато си задоволявам такива едни елементарни неща. Примерно, като ми се пия винце, си пия винце. Като искам си отида да си купя пълто, ще отида да си купя пълто, без да зависи от никого. И мен сами е много луксозно тук да ти кажа. Да. Лукса е също да работиш това, което обичаш. Абсолютно. За мен. Така, кога плака за последно и за какво? Помниш ли? Последно плаках на едно детско филмче. С моите внуци, казва се Вълк и тигър. За едно момиченце, което просто ги осинови и паднало тигърче за цирк и вълче, което е в гората и не знам защо и ми беше тате баба плаче. Ами, плача много на детски филми, не знам защо. Трябва да показва емоции. Аз плача на всичко вече. Последно плаках да ти кажа, когато изгоря Нотр-Дам в Париж. Беше ми толкова мъчно, не знам. Това е история, как това е? Точно. Абсолютно. Както и да е. Коя е последната книга, която прочете? Пасианса на архангелите. Подарък ми от деската. Деси Бушнакова, тя винаги ме набарва в определен момент и знае каква книга да ми подари. Да, страшна е тази книга. Трябва да поканим Мария Лалева, да, между другото. Така. И последния ми въпрос от Близ въпросите е мото девиз или цитат, който следваш. Може и да нямаш, разбира се, но ако имаш... Боже, нямам. Наистина нямам, като се замисля, нямам, но по принцип аз искам. Това е и моят такъв. Така ли? Да. Сега ми дойде на обикновено. Искам. Много ми харесва. Това е, аз съм зодия телец, това е на телеца, това е аз искам и аз притежавам. Така че...